Ами, говорих се с сестра ми вечерта, следователно получавах само най-различни SMS-и по Viber, съобщения като цяло, на които имаше написани ценоразписи от едни момчета, които ми пратиха, услуги някакви там сексуални, които аз не предлагам. И така разбрах като цяло, писаха ми, звъняха ми по едно също време, цяла нощ, продължи на 2-3 дни. И следователно говорихме там с Кедебоб и абсолютно нищо. Не се случи, затова се обърнахме към вас. Тоест ти разбра за случващото се от хората, които те потърсиха? Да, само от тях разбрах, понеже имаше такива добри хора, които просто ми помогнаха, защото аз Телеграм не използвам и нямаше откъде да разбера. Какво разбра за тази група? Каква група е това? Ами, има там качат най-различни момичета с цел сексуални услуги и тем подобни неща, за които просто не знам. Те са публикували твоя снимка. Снимката, която са публикували, откъде се я взели? От профилната ми в Viber взета моята снимка, друга ден няма. Свалили са ти снимката от Viber, публикували са я в тази група, публикували са ти телефона и са написали, че предлагаш сексуални услуги. Колко често ти звъняха? И продължават ли да го правят и в момента? Продължават, да. Звъняха в рамките през 10 минути. Един човек звънне, след малко все още, нали? Какво им обясняваше? Какво им казваше на всичките? Казвам, че нямам нищо общо, че не е качено от мен.